си вземе ли 19-та? Кралицата. Изключително трудни бухалки има Яна. Невероятна виртуозност. Отново. Чудесно изпълнено майсторство. Оригиналност. Одобрено до оригиналност. Забележете откъде минават тези бухалки. Хващане е невероятна позиция. Не си давя златото на бухалки на никого. Абсолютно категорично е. Да, тя е шампионката на бухалки и въпреки, че вчера в квалификацията не беше безупречна, въпреки, че се класира, но не влезе с първи резултат. Сега мисля, че... Показа се ги. Показа ги.